Здрасти! Отново ми дойде вдъхновението и сега този път ще споделя нещо малко повече по въпроса за, както бях казал, за трите елемента, които най-много влияят и са части от общото развитие на човек. Това са историята, която сам се разказва, начина по който сам се вижда, английски story, историята, която сам се разказва за целите си, за бъдещето си, за мечтите си, за надеждите си, всичкото това е така личната история на един човек. Това е това е най-общото. Като тръгне от историята си, човек след това за различните си мечти, надежди, има някаква стратегия, която е формирал, дали чрез обучение, дали чрез професионален напредък, дали чрез взаимоотношения, чрез принос и така нататък. Това са отделни през стратегията човек започва да осъществява своята история и да пише собствената си автобиография, така се каже. Но най-важното, това е моментното състояние, в което се намира човек, или state. Значи, story, strategy, state. История, стратегия, състояние. Здрасти, Светли, Слави. Така, и идеята е, че колкото и да е хубава историята ни, колкото и да е позитивна, колкото и железобетонна да е стратегията ни и всичко да е било написано, ако моментното състояние, в което се намираме на всеки един момент, не е добро, то тогава нито историята, нито стратегията помагат и лека по лека човек почва да му се изкривява мирогледа и самото му състояние почва да влияе обратно и да нарушава и историята и стратегията му. Ако мога да го кажа така по някаква метафора, примерно за едно състезание с автомобили, дали Формула 1, дали рали, историята на човека, ако е, да кажем, някакъв шампионат, който трябва да спечели с колата и има някаква стратегия, с която на тая писта ще направим такива настройки, там ще караме така, но състоянието, примерно, на колата му, техническото, всеки един момент, ако не е правилно, ако не е добре поддържана, ако не е добре обслужена колата му, и стратегия, и история, всичко остава настрани. Затова първо исках да споделя една история от моята лична история за моето състояние. Малко, може би някои от вас знаят, може би не, те, които ме познават от по-отдавна, може би знаят, че всъщност преди доста години, вече станаха може би 20-тина, бях изпаднал в много тежка депресия. Случи се така, много проблеми в семейството, в смисъл бяха доста тежки времена финансово, семейството ми, имахме много сериозни проблеми вътре, самото семейство, не междуличностния, просто много ни беше трудно да се издържаме. И имах по това време приятелка, така, с която си мислех, че всъщност с нея ще живее, ще протече живота ми. И в един момент от просто почти изневиделица, значи аз вече бях така, кажи рече, в депресия, когато бях на антидепресанти и в един момент, тя реши, че просто няма перспектива в мен, няма потенциал и така си мислех, че ме е зарязала, а тя също ме освободи. Пожелавам ми всичко добро и съм и много благодарен всъщност, че ме освободи, защото ако не ме беше освободила, нямаше да срещна сегашната си партньорка, която наистина е моята партньорка, истинска партньорка в живота. Случи се така, че след като там това момиче ме освободи, аз видях нещата така, че просто не виждах вече никаква надежда. Казах си, щом вече жената, която обичах, ме заряза и ме изостави, си казах, окей, няма смисъл повече да се боря.
И минаха доста месеци, в които просто не виждах никакъв изход, никаква перспектива. И се случи така, че няколко месеца след като бях освободен, един приятел, Ангел, ме покани на един курс за личностно развитие, имаше много процеси с йога, с дишане, медитации. И той ме покани, даже ми плати билета, защото по това време, както казах, финансово бях в доста тежко състояние, но той ми плати пропуска и просто той не му се искаше. Той от лични подбуди не му се искаше да ходи сам на курса и ме покани с него на курс и ми плати билета. И след като минах на курса учителя там, инструктора, преподаде ни упражнения физически и дихателни и каза: искам всеки от вас 40 дена нон-стоп, един след друг, да си прави всяка сутрин упражненията и като ги направите 40 дена нон-стоп, да ми звъннете. Аз ги взех тези упражнения, курса ми хареса изключително много, просто невероятно много ми хареса курса. Това е един курс на изкуството да живееш, се казва организацията, все още съм доброволец в тази организация. И какво се случи след курса? Аз започнах да правя упражненията, започнах да чета доста и книги, и различни лекции, които е преподал основателя на изкуството Шри Рави Шанкар. Забелязах в една от лекциите, където той обясняваше точно за депресията. И там той каза, това е свързано с моментното състояние. Значи той казва, депресията, какво е? Казва, депресията има два термина. Компресия, което е издуването, и депресия, което е свиването. И той казва, човека, най-общо казвам, човека е един балон или една топка. Депресия е всъщност момент, в който напрежението, което идва отвън, работа, взаимоотношения, финансови, политика, държавата ни е добре, това така, онова така, всичко това причинява отвън натиск на този балон, който е човека. И ако човек няма някакви техники, някакви методи, с които отвътре да се компресира и да се надува, балона отвътре, за да може да противодейства на стреса, който влиза отвън, това причинява всъщност депресия. Просто балонът се свива, не може да... По този начин той го обясни. Тоест той каза, трябва да намирате начин да повдигате отвътре енергията си, вътрешното си състояние, това, което стана въпрос за моментното състояние. И аз продължих да си правя ежедневните практики. Минаха няколко седмици, само че аз не бях разбрал правилно учителя и си мислех, че като направя общо 40 дена, 40 дни, в които съм правил практиките, дори и с прекъсвания, когато ги акумулирам общо, трябва да му звънна на този човек, да му се похваля. Кшиштоф, поляк. И аз ги направих, само че с паузи, с прекъсвания. И един ден звъня на Кшиштоф, горд, доволен. Ти знаеш ли, аз направих упражнение такова, обаче той явно е усетил. И вика, ама без прекъсване ли ги направи? Всеки ден нон-стоп. И аз казвам, не, викам, имаше там паузи, но викам, иначе станаха общо 40 дена. Той каза, не, трябва да направиш пълни 40 дена, нон-стоп, упражненията, практиките, тогава ми звънваш, тогава ще говорим. И аз ще казвам, окей, няма проблем. И започнах пак на нова сметка. То път вече ги докарах до 40 дена. Междувременно, като наближавах 40 ден, започна да се получава един много интересен ефект. Значи, аз бях все още в депресия. Пиех хапчета, ходих на психолог, не ме е срам, нито страх да го споделя. Тия дни отдавна са зад гърба ми, вече така или иначе. И забелязах, че общото ми състояние, да се върнем към състоянието, като цяло общото ми ежедневно състояние си беше леко потиснат. От време на време така бях по-добре, като излизам с приятели да се виждам, но като цяло общото ми състояние беше на депресия. Няма отвътре никаква компресия. Но в един момент, както се работя, слава Богу бях работоспособен, можех да работя. В един момент, както се работя, забелязвам, че без никаква причина започвам да се усмихвам и съм в добро настроение.
Без причина. Без някой да ме е зарадвал с нещо или да съм прочел или видял нещо забавно или смешно. И даже, честно казвам, почнах да си мисля, че нещо почвам да изкуквам, защото постоянно депресиран, такова в един момент. Но запаметил това нещо и почнах да се чудя да размишлявам. С течение на времето минават няколко дни, аз имам няколко такива периода на просветване, в които така започва вече малко прозорец да се отваря, както се казва. И в един от тези прекрасни дни на прибиране към вкъщи от работа, ми звъни същия човек, Ангел, който ми плати първите курсове. Ми звъни на мобилния, казва така и така, можеш да говориш. Викам, да, на път съм към къщи. Той казва, ай, като звънниш вкъщи да не говориш по пътя, звънни ми от домашния да поговорим малко, защото искам нещо да те разпитам тук. И аз викам, окей, няма проблеми. Се прибирам вкъщи и му звъня. Викам, как си, що стоя това? И той вика, вика, добре съм. Обаче, искам да те питам, вика, нещо, малко се притеснявам да те запитам, ама имаш ли, вика, знаеш ли, вика, даже, той не ме пита, имаш ли, ми каза, искам да те запитам дали според теб е нормално, както се седя, вика, така, и почвам да се усмихвам и почвам някакси, изпадам в едно такова, като еуфория едно такова, честен кръст ви давам, точно така ми каза Ангел. И аз му викам, на мен веднага ми падна жетона и викам, упражненията си от курса там правиш ли ги? И той вика, правя ги. И викам, точно за това, викам, защото започваш отвътре, викам, надуваш балона повече и усещаш вече радостта се натрупва в теб и започваш да излъчваш външно от себе си радостта. И така, защо го разказвам това нещо? Разказвам го, защото минаха още няколко седмици. И аз продължах да си правя упражненията, вече разбрах, че това помага. И просто усещах, чувствах се като старата ми същност беше все едно като в една тенджера под налягане, под един похлупак. И от време на време така похлупака се надигаше и парата почваше да излиза и усещах, че капака се надига. И един ден капака тотално просто се отвори. Отидох на рожден ден на една, тогава бяхме колеги, Севда, на нейна приятелка. Отидох на рожден ден и имаше парти и просто на влизане някакси самата атмосфера просто отключи в мен стария, истинския, забавния Милен. И стана така, че едва ли не станах там душата на компанията, звездата на вечерта, бяха големи, много хубав купон се получи и всъщност в този момент просто се получи това прещракването при мен и аз се върнах обратно към истинската си същност на забавен, открит, сърдечен човек, който винаги е готов да развесели другите около него с нещо и от тогава тръгнах много нагоре и нагоре в душевното състояние. И от тогава насам аз постоянно се стремя да следя моментното състояние. Как мога да подобря моментната си мотивация. Сутрин правя различни упражнения, дихателни или йога, или медитация. И дори последно време започнах да използвам един трик. Сложих си, защото четах едно проучване на Джо Диспенца. Той е доктор по медицински, образован в Щатите, но също се занимава с малко по-метафизични неща на малко по-духовна тема. Обяснява всъщност научно как вътрешната нагласа и настройка на човек и човек сам да се самоизлекува чрез различни модели на мисли и медитации и различни неща, които звучат малко като водомагия, но аз вярвам, че има много истина в тези неща. Както и да е. Джо Диспенца обяснява, че сега с тези антисоциални мрежи и човек като си слага на телефона алармата сутрин да се събуди, по първо сигнална, като се събудим и хващаме телефона, и ако телефона не е на режим самолетен или там да е разкачен от Wi-Fi, всичко почваме да ровим Instagram, Facebook
И обикновено това, което виждаме, е или лоши новини някакви, които ни скапват, или пък големи звезди, които се фукат кой си купил Ферари, кой Ламборгини, или пък гледаме някои от нашите познати как е, да кажем, на някаква почивка, или пък нали, всеки качва нещо с какво да се похвали и всъщност от сутринта почваме да се депресираме. Почваме да си намаляме вибрацията от самата сутрин и почваме да живеем в стресово състояние от сутринта. И един трик, който аз направих, това е, направих си алармата сутринта да бъде с мелодия, която мен много ме вдъхновява. И това е мелодия на един световен рекорд по Гинес, който е поставен от същата организация, изкуството да живееш, по време на посещение на Шри Шанкар, 333 каба гайди. В зала 1 на НДК. Също аз си записах един фрагмент от тая мелодия, която мен много ме енергизира. Добре, дава ми много енергия. И ме наелектризира. И се събуждам с това. И друг трик, който правя, телефона вечер го слагам на такъв режим самолетен. Сутрин не започвам. Първия час от деня не гледам нито новини, нито имейли, нито смс, инстаграм, нищо. Първия час от деня телефона ми стои на режим самолет. И по този начин първата мисъл, с която се събуждам, е нещо вдъхновяващо. Гордост, че съм българин. Нещо, което ми напомня за моите корени и ми помага да стартирам добре деня. И после съответно през деня също правя максималното, за да подобря своето състояние. Така, всичко това, който изслушал, стига съм ви отекчавал. Накратко, който има нужда от помощ и нещо, с което мога да помогна за подобряване на вътрешното състояние, state, доста неща съм изпробвал на себе си, доста неща имам още, които също работят и с удоволствие би ги споделил с хора, които искат да изпробват върху себе си и да подобрят начина, по който виждат света, себе си, всички останали и по който допринасят за общото благо, дарабара. И така, благодаря за вниманието, който издържал да изслуша до тук моята поредна изповед. 1, 2, 3 и клик.